Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV, как се казвате? Йоана. Даяна. Коя песен си избрахте? Sexy and I Know It. Добре, кога ще поздравите с нея? Ти кога ще поздравиш? Ами аз ще поздравя приятеля ми и всички именници, включително и мене. И... Ти си именничка? Но, да. Честит имен ден. Мерси. Жива и здрава. Мерси. И ще подариш нещо за имения ден. И да, да жива и здрава и след така да ни радва всички. И значи за приятеля ми, за цялото даскало и имениците. Hotspot. Hotspot.